значи той по той. Ще да бягат. Гледай си някаква галопа само, да няма и да... Нищо той да се обере Анатолията отваля. Чувайката нещо закъса. Има време. Върня задницата, нещо ние палил напълва малко и умори този човек така. 2, 3, 4, 5, 8, 9. Това агресия ли е? На колко са? 4 годишни са. На колко галопа са? На 6? 4 годишните на колко галопа са? На 6 галопа как на толкова? Така ли? Не как. Само 2 и 3 годишните на 16. Побила агресия е декласирана поради галопни махове да напусне пистата. Побила агресия да не пречи на конете. Сега води Домино, втори July Morning и трети Джансет. Побила агресия да не пречи на конете. Той се дигна. Еми той не му застана пред него, кой няма да се дигне. Направо не са запускали да бягат. То Домино ги би с 200 метра, гледай. Да ги би с 500 метра да ги би. Защото са много умни. А и то му засечи пътя, и. Са финал ли? Финал. Да. Това разлика на отварянето. Доминото дръж го, не го натискаше развали бе. Последен завой. Той ни разваля на тебе. Победително води Домино. Ама видяли си... За сега втора е July Morning, трети Джансет. Това ще ги изби, гледай го отстрани бе, да има там майка. Браво е, браво е! Сега човек много няма, той ще да втори Борис, обаче... Няма да втори. Айде, Валя, убига, Валя! Няма време, няма.